Мярката 60 на 40 ще запази работните места на близо 220 000 служители в над 13 000 предприятия, съобщиха от Министерството на труда и социалната политика. По нея държавата покрива 60 на 100 от осигурителния доход и дължимите осигуровки към него, а останалите 40% се заплащат от работодателите. Одобрението на подадените документи се извършва от Агенцията по заетостта в срок от 7 работни дни след кандидатстването. До момента Националният осигурителен институт е превел компенсации в размер на близо 38 милиона лева на почти 6500 компании. Със средствата ще бъдат изплатени възнагражденията на близо 100 000 служители. Плащанията от фонд Безработица са за периода от началото на извънредното положение до първите дни на месец април, а фирмите ще могат да получават средства по мярката 60 на 40 до края на месец юли. Само при последния транш са преведени над 9 милиона лева за запазване на заетостта на над 21 000 работници от близо 1000 предприятия.